Да видиш паяк на сън символизира скрити страхове или заплетени ситуации. Това е знак да обръщаш внимание на дребните детайли. Ако се оплетеш паяжина, означава, че си в капан на проблем или зависиш прекалено много от други хора. Време е да се освободиш. Да видиш много паяци на сън показва дребни тревоги, които се натрупват, или хора, които изсмукват енергията ти. Да убиеш паяк на сън означава, че ще преодолееш страховете си и ще си върнеш контрола на трудна ситуация. Огромен паяк в съня ти символизира дълбоки тревоги или голямо предизвикателство, което изисква цялото ти внимание. Ако паяк те ухапе в съня ти, това е предупреждение за възможно предателство или конфликт с близък човек. Ако паяк пълзи по теб, това разкрива скрито напрежение или чуждо влияние, от което не можеш да се освободиш. Ако си сънувал нещо необичайно с паяк, открий скритото послание на подсъзнанието си на subnorium.com.